Маната е заболяване по растенията, основно по лозята и тютюна, пренесено от Америка в Европа в края на 19 век с подложки устойчивост прямо фоликсера. От икономическа гледна точка, това е най-сериозната болест по тези растения в нашата страна. Причинители са бля-бля-бля-бля-бля от класно, бля-бля-бля-бля-бля и тъй нататък. Историята е проста кът механика на лоста, дърпаш, дигаш моста, да премине пак голямото ти его по канала, но засечен си от терминала на моята слава, ред те гледа и те пита мозъкът ти дего. Патриоти, геймери, следящи своите животи, ботове на обороти, мисля, щом си поти, значи готи, нама си в грешка, господин 35-то ниво, терминиран си в играта, а в живота си лайно. Радвам се за тебе, че се чувстваш ти така велик, 20 лев банка, един фалирал памперс бандит. Следен от сателит, пищиш кът метал детектор, паразит до паразит на светлина рефлектор. Метафората ти е трудна за асимилиране, защото то интернет ти прави мозъчно кастриране. Толкова се тъпи, няма накъде, щом цифрова захар си пите тъпото кафе. Новините се превърнаха в криминална хроника и вярвате на всичко, дето чуете без логика. Живота ви минава в 3D пред панасоника, лишени сте като бит от нужната хармоника. Видите ли как кръв се крита за дивана, звъните на ченгетата, се молете на мама. Щом кихните си мислите, че идва края на света, пред кабинета гушната си чакате реда. Ма кризата удари троежа на ковчега, а ной се претеснява за неговата гега, че изсякохте горите и дървенията кът. Пинокио се крие от мозъчния ви бъз. Запътих се към капсула с дълбоко замразаване, посетих ви просто праскова, ей да и запущаване, която ще разнасе маната и радиация. Злобната панация и потъвам хибернация. Запътих се към капсула с дълбоко замразаване, посетих ви просто праскова, ей да и запущаване, която ще разнасе маната и радиация. Злобната панация и потъвам хибернация. И димата по кипа, дето си клатиш тук главата, е басам ти респекта, криеш се отдолу под полата, мисълта ти пия вагината, будна дозора, решава вместо тебе задача с курове, нали? Учила си 5 години, скарала си висше дилема, че мозъкът ти нише едноклетъчна амеба. Забавно си колкото ти тостера на филия, изпечена филия е по-умна от тебе. Костима Ромео мря, Жулета стана алкохоличка и отеха си намери тя бавчичката с паричка. Извини ме, че съм група, ма романса вместо пима, а сърцето ми стана черно мъничко кът маслина. Абе ти бе постака с тея лачени обувки, хай пусна си мустака, чакаш май целувки, бай бай. Прай си маникюра, чинокът ти е с косур и се мисли за много секс с то изтрусен кючур. Викаш мамо, не искам Blackberry, тате купи ми iPhone. Огъркото чувства се като пребито от балон. Баща ти не е Петър, баща ти се казва Google. Ти самия си кръстоска между етър и мухъл. Вашите еволюции са в контра на конфуции. Кусат пресъкнали като ручи, клетки мозъчни се пуса с органичен произход. Ама първичния им код върти на празни ход като ретро параход. Запътих се към капсула с дълбоко замразяване, посетих ви просто праскова, ей да и запущаване, която ще разнасе маната и радиация. Злобната панация и потъвам хибернация. Запътих се към капсула с дълбоко замразяване, посетих ви просто праскова, ей да и запущаване, която ще разнасе маната и радиация. Злобната панация и потъвам хибернация. Заболяването се характеризира с 4 типа на проявления: мазни петна, мозаична форма, форма диво гниене и форма кафяво гниене.